Здравейте, здравейте хора, добре дошли в новото ми видео. Не съм казал това интро от 100 години в този канал. Извинете, че не съм качвал от 7 месеца. Това видео не е гейминг видео, като по принцип. Виждате как ми се е променил гласа, абсолютно всичко. И съм станал малко по-сериозен, като изглеждам в момента, но това е само за този клип, защото не е гейминг клип. А знаете, че гейминг клиповете става леша работа. Днес ще ви разкажа абсолютно цялата история, защо спрях с този канал, какво следва и как ще се развиваме. Така, започваме с най-обикновеното нещо, което беше, започнахме с един приятел канал. Това беше общ канал, да не забравим това, и все още по принцип трябва да е общ канал, но може да се каже, че в момента не е общ канал, както и да е. Започнахме съвсем общ канал, играхме Granny Remake, която дори не беше истинската от Steam. Това беше кракната игра от Замунда, която Замунда в момента няма, но нали, това е друга тема. И беше кракната игра от Замунда това нещо и ние просто играхме и дори интро няма, аутро няма, абсолютно нищо няма. Значи аз съм първи. Аз поне ще мога да излезна от стаята. Аз един път, който излезна от стаята, съм добре. Обаче, ако тъсна да кара па в стаята, направо ще ми се еби майката. И нали, не знаехме какво да приказваме, все пак той за първи път е в YouTube, аз не съм за първи път в YouTube, но бях дечулига, да, и аз бях като него малко. Постепенно аз се оправих, но той просто не искаше. Писах му 1000 пъти, той не иска, няма значение. Това го изключваме от темата. Следва, че просто ми доскоча, сякаш. Значи, качвах през седмица, което е много странно, защото е една седмица за едно обработено видео, което в момента е такова видео обработвам за по-малко 3 часа. Е много странно. И аз знам, че защо е странно, защото просто не ми беше мързел, беше ми скучно. Точно това. Беше ми скучно. Затова обработвах по 1 час на ден и ако съм обработвал 1 час, като аз 10 минути обработвах 1 час. Какво е това нещо? Не знам. Няма значение. Да изключим тази тема. Качвах, дори много закъснявах с клиповете по някой път. Точен час нямах, качвах когато си искам. И така се приключа с този канал. Изведнъж спрях да качвам, последното видео има много гледания, всъщност за този канал става въпрос. Има 3800 гледания за Гранушка, България търси талант, което е доста смахнато видео. В смисъл много добра идея, но както се казва, добра идея, лошо изпълнение. В този случай. Радвам се, много ви благодаря, че има много гледания. Да се върнем сега малко назад във времето. Аз преди това съм имал английски канал, който ме следваше баща ми в него. Уточнение. Така, качвах много шортове, имах много гледане на шортове, работи, на канала се вървеше на супер, обаче имах един проблем. Аз нямах микрофон. Първо, че нямах микрофон и второ, че аз не исках да говоря в клиповете. И това беше като цяло геймплей само. И на някои стримове съм говорил, на някои не съм, няма значение. И така приключи този канал накратко, английския канал. И то, между другото, много абонати смъкнал. Беше почти 4000, в момента е 3500, не знам, не се сещам сега колко е точно, няма значение. И така, за същия период от време, около 7-8 месеца, нямаше в другия канал. И тъй като нямаше и в този канал, и си казах, тук има нещо много сбъркано. Онзи канал има много абонати и много такова. А този има оценено само гледанията. В момента аз не го правя за пари или за нещо. Аз пари от този канал няма да получа никога, най-вероятно. И плюс това, преди сметката, аз в този канал се забавлявах само. Аз и в другия се забавлявах. Но в другия ми беше, просто снимам едно видео и директно му качвам. Обработка йок няма. Когато искам мога кача, ако искам сутринта мога да запиша в 6 часа, ще го кача в 7 часа. Ако става въпрос. И 40, айде. 6-40 ще го кача, защото няма обработка. Само като направя тъмния, ама тия тъмниите не бяха много хубави. Иначе, викам си, айде почвам в английския. Този някой път за BG Studio VR си викаме така. За BG Studio VR някой път ще ги свържа за канал, някакъв влог канал, ще го направя нещо друго, допълнителен канал, реакция канал, тем подобно, така като стори канал просто. Обаче така не осъществи тази идея. Иначе влезнах в
Влезнах си в другия профил и 3 дена подред, сигурно половината ми ден беше заед в не трейни, а скриване на всичките видеа и шортове. Само ставих един шорт, който има просто 500 000 гледания и се радвам много, че съм успял да постигна такова нещо. И това само не съм го оставил. Всичко друго е скрито. Не съм трил нищо, защото това са години труд. Това са 1-2 години труд, няма къде да ги изтрия просто. И така, започна се. Качих първото видео, което беше на грани и иначе питах ChatGPT, защо нямам толкова гледания на смисъл на клипа. И той уточни вече. И аз тогава схванах защо този канал никога не е събирал абонати, колкото другия. Причината, че онзи канал събира абонати, а този не събираше, беше, че не беше достатъчно качествен този канал. Както и аз си мислих, но просто показах, нали, тъмнейлите на това и той вика, трябва да подобриш жестоко тъмнейлите и може би трябва да караш тук-там малко да не да спреш да се легавиш, защото аз му пуснах и някоя част от клипа. Много съм подобрил тъмнейлите, както се вижда в новия ми канал, нали. В момента качвам накратко. И аз ви казах, почнах да качвам в английския канал. И няма гледане и писах концентрираш ChatGPT така. И от тук нататък просто си правя всички видеа умислено и съм си казал, тъй като знаех, че този канал никога няма набере английския канал отново същите гледания, които имаше. И си казах как да възстановя, да си помисля, как да си възстановя гледанията и абонатите. И се замислих. Аз сменям езика на български, сменям качеството, сменям тъмнейлите. А за кого не сменя и кога качвам клиповите? И почнах и си казах едно нещо. Написах се на един лист, се зачертавах. Качвам един месец всеки ден. Буквално в момента не е свършил един месец. Днес съм качил клип в английския канал. Не е свършил един месец в момента. И в момента съм качвам този клип, за да ви кажа да се абонират за другия канал. Най-сетне успях да направя това, което искаха, именно втори канал. Този е втория канал. И този канал вече е като втори канал на моя канал. Приятел, ако гледаш това видео, забрави за YouTube повече, моето дете. Забрави за YouTube, не е твоето място, не ставаш за нищо. Този канал, от тук казвам, качвам само неделя. Всяка неделя качвам в този канал реакции. По принцип на мои стари видеа, на каквото си искам, на страшни клипчета, няма значение. Пишете в коментарите на какво искате всъщност. Никога не казвам никога, но не вярвам, че този канал отново ще го направи гейминг канал, на който му се гледа гейминг видеа, да се отиде в главния ми канал, а тук по-скоро реакции. Може да играем някоя игра, тук-там, може да игра някоя игра. Казах всяка неделя, но когато нямам време, няма да качвам просто. Знаете я тази работа, а ако някой път не кача в неделя, ще кача в понеделник. Така. Уточнихме ga тази работа. И сега искам да ви кажа да се абонирате за другия канал всъщност, който ще ви взе снимка на екрана всъщност. Мисля, че става доста по-добре от този канал, доста по-качествено. В смисъл, в момента, сега преди малко си гледах, ми хрумна да направя това видео, сега преди малко си гледах едно видео за The Twins, точно това, което знаете, сещате са кое е видео. И да, гледах го и просто го гледам, значи, говоря така. Здравейте хора, иначе днеска ще играем The Twins на 1 километър от микрофона просто. Какво е това нещо? На 1 километър от микрофона говоря и като някак бавно развъж. В смисъл, да, харесваме, има хубави шеги, има хубави идеи, но просто не е на качеството, което е в момента. Така, може да видите не новия канал, а английския канал, който в момента не е английски, ще го наречем просто новия канал. може да видите в момента новия канал, доста по-качествени шеги, качествен контент от този става въпрос. Както виждате, в момента са минали една година е минала. Минали са 7 месеца и да видите за 7 месеца колко аз мога да се променя просто. За 7 месеца си промених тотално качеството на видеята и всичко. 7 месеца си промених гласа. 7 месеца... Какво да кажа просто? 7 месеца, малко са, обаче променят много неща. Това ще бъде днескашното видео. Очаквайте видео в неделя. А сега от мен, чао!